по-голяма. Не знаеш, станала е по-голяма. За прибрало, детенчето отзадно за прибрало. Ела, тук сега ти добавя покупка веднага. Какво взе? Пелка от някакъв салон. Я дай, че мога да е някакъв отровен. Има всеки гадове има. Тя пика ли или не? Пика докато скачаше, бе. Ма припика ли? Припика докато скачаше от радост.